Богу кръщариш, не ли Бож, не ли коладели, поканили свети Иван, рисни ли Бож, не ли коладели, проговаря свети Иван, рисни ли Бож, не ли коладели, а с ним мога да го кръщам, рисни ли Бож, не ли коладели, то ли огън, а съм слама, рисни ли Бож, не ли коладели. Добро утро, Мари! О, добро утро, добро утро, дъще. Ами, какво правите от Савален? Чувам ви, топурката е... Сега наметох ми пред къщи, Тейко и Васил ринат сняг, пред хамбаря чак до колени навяло. Виелица, голяма виелица. Голяма виелица. Как ще бъде, каква ще бъде? Добро утро, Мале! Добро утро. Добро утро, Яна. Ма както си се нагласила, както си се натъкмила, не, точно тъй. Нали ще месиш днеска? От тъс утре рано сме станали мали с Буля. Измели сме удаите и пред къщи. Много коледари ще идат. О, Боже, и аз едно времето и става рано и кът мита и си та наникам. Ама сега и кръста ма боли. Себе се сваща и главата ми сама е. Що мамале? Ам що? Щото е мисля, как ще сколазаме и ще не знам. Не са че лъжи, мамале. Ние сега като се протвим, всичко ще направим. Аз ще замеся ляба. Чакай да вземам него. И кравайте ще направим, всичкото ще направим. Радо, ти само ще нареждаш. Аз ще отребе мунгура и лориза, а пък ти неща. И да мали и аз оба ще отребя, да го турим да къхри, че той най-много му трябва дукът се свари. Ема, да, за това. Ето. Васил и Стоене отидаха добитъка да надгледат и после рекоха за бъдника ще ли да одят до цеката, ма чак горе над село, мармале. Как ще идат от тази виелица, мармале? Как ги мислят, не знам. Все да ги мислим човек. Не знам. Ама тъй, мале, тъй, ще ги слушаме, ще ги гледаме, защото... Ами ще ги гледате, гледайте си ги булки, гледайте си ги и въртете си ги, защото те ще ви ранят, айо. Тъй. Къде ходите ви, Данки, Ванчо, Петърчо, где ходите, мам? Аз с дядо Рино сняг. Ма от този сняг. Леле, ще изтиниш бъдете. Аз при тази пях баба. Приобсите. Носих вода от таска в левата чешма. Мале, тя далеко бе от Петичуковата по-близо бе. Аз при кака бях баба. Какво тя как да се съгласи, косата си гледа, костата си обрея. И аз къде не искам. Данке, за тебе играта, Данке. Вър при Петърчо, Иванчо, там кокълчета да редите. И после деца, като ви кажа малко дърва да ми донесете, че боба трябва да уври. Добре, мале. Ма какво ще съгласи? Какъв има ще съгласи? Баща и да я чуй, че днеска коледари ще идват. У нашата къща дънша влиза дженелари. Чакай. Може не се знае, може и дженелари. То му и време вече. Мале, аз ще ида да турна боба да ури, че много време ще му трябва да укът се възвари. Стигама, бабо, стигама, какви ги говорите? Чак отгоре ба чувам. Недо, чедо, за хубост никой няма да държи. Вър приспира се да направите питата и после ще дойдеш да направим сърмичките и чушките с баба. Бъдни вечер е един много специален празник. Преди всичко това е един празник за семейството, който ги обединява и по този начин семейството се сподява. За мен Бъдни вечер и Коледа са едни от най-топлите празници, защото те са предимно семейни, свързани са с домашното огнище, с софрата. В календара на българина има празници и празници. Някои от тях са по-пишни, други отразяват душевността ни, а трети носят от корени
корените на нашата древна култура. Но като че ли един от тези празници е по-различен, по-дълбоко смислен, по-дълго очакван и това е Коледата и предшестващата е Бъдни вечер. А тя е тази, която събира около трапезата цялото семейство и всички са по-любвилни от друг път, умеят да си прощават, да се помолят заедно. Внася се уют, хармония, топлота в отношенията и Бъдни вечер се запомня с това, защото настанява традициите на нашата трапеза, а също така е съумяла да ни съхрани като народ, като нация векове наред. Аз, Валян, рано съм станала. Най-чистата риза съм си турила. Те се прави, като се меси питката за Бъдни вечер и краваите за коледарите. Хем трябва да сме применени, хем с чисти души и отворени към Бога сърца за по-добро. Я, дай малко брашно, Недо. Дай, Бог. Дай, така че да дай. Трябва и това. Ууу, че убалто и брашнова, Бульо! Обоя на Керелес Голювата мерница и Мляно. Пенко оловци думали на Васил, се там да одим. Че пет половци от кога думата, ма ни се на родушолта. Нълен сме род и тъй. Ей, аз та сутрин не до рано съм станала. Присях брашното рано у нощвите. Сложих си малко солчица. Водица, всичкото, какво ти трябва на тази питка? Умесих я тази питка. Ей, сега ще стуря, той ти сто. Малко да повтаса и после ще направим питката. Не полеска да се прави питката за Бъдни вечер. Ама трябва да я украсим. Ей, деца, Данки, Петърчо, Ванчо, елате тука, мама. Елате, я седнете тука. Седнете тука, агънца да направим. Кошарката да оформим. Ей, сега от той тясто едни топченца ще завъртим. Едо, ела Чедо да видиш тук с баба ти как напълнихме сърбите, чушките, курихме им булбур, бурис, запражихме си лучи, миризмички разни. Ева, това не е това. Сега, дай покапим да ги запечатам. Ей, мале! Тястото, от тястото ще отделим и за крава и за коледарите. Ей, сега. Ей, сега, мале, и тях ще ги завъртим. Ей, така. Ей, така. Ще е бъде. Ще е сколасане. Така. Айде. Айде. Трапезата на Бъдни вечер задължително е съставена от постни ястия, които трябва да са нечетен брой. Това какво точно да включва е избор на самата домакиня. Но всъщност доста често присъстват пълнени чушки с боб или пълнени чушки с ориз, чорба от боб, сърми постни, ушав задължително, жито варено. Обикновено стопанката върти къщата и тя всъщност сбира край себе си снахите и дъщерите и нарежда какво трябва да се свърши. Но снахите са тези, които запрятат ръкави и са ангажирани с къщната работа и с подготовката на вечерята в празничната вечер. Хляба е много важен за българина изобщо. Жителите на квартала отдават особена почет и влагат много умение при приготвяне на коледния и бъдни вечерния хляб, като това се възлага обикновено на жена в семейството, която е облечена празнично и е обредно чиста, т.е. спазвала е пости през всичките дни, за да може тя да въплати своите надежди, емоции, чувства, любов при приготвянето на хляба и те са свързани с надеждите всъщност за по-добър живот на нея и на семейството. Чувала съм, че трябва да се замесва хляба с добри мисли. Това е абсолютно задължително, не само при замесване на бъдни вечерния хляб или на коледния и не само при замесването на обредни хлябове. Хляб се меси с добри мисли, с чисто сърце. А така, топченца ми напреди. Кошарата да направим сега. Аз ще взема пчулката да разточа. Агънцата! Данки, агънцето правиш ли го, мале? Така, Петърчо. Така. Брато, мачи боба, видя ли му? Мале! Ври, мале, ври, ще стане! Ванчо, ела тук, може да стане. Ела тук, да сложим. Дай сега, брат.
Стой, мале, стой! Ние ще дигнем снеда. Айде, не до чедо, помагай. Така. Още е малко. Пълна кошара. Така. Обредният хляб, в зависимост от това дали е Велик ден или Коледа, има различна окраса. При нас тук присъстват фигурки, които наподобяват животинки и съответно те са в поставена кошара, защото това е бил поминъка на българина на времето. Хляба на бъдни вечер е, може би, най-богато украсения хляб, който изобщо се приготвя по празници. Знаем, че българите са се занимавали с животновътство и растениевътство, затова върху бъдни вечерния хляб присъстват кошара с агнета, лоза с грозд, буре с вино или житни снопи, натрупани на кръсти. Това всяка стопанка сама си избира, но той е задължително да е богато украсен. Защото баницата се нарича къпана. Къпиме. Куриче си ги приготви. Сиренце, мале, ще сложим. Майка ти ги разточи. И сега ти ще правиш вече другите. Така. Сложим масълце. Много сиренце да сложим. Сиренце, да. Айде, айде, Панчо. Петърчо, айде. И те и другата куричка. И така всичките. Айде. Слагай сиренцето. Айде така. Тя каква баница ще стане. Така. Най-хубавата с баница. Ето, мале. И гъбреците готови. Те, мале. Баща ти много я обича. Петърчо, ще му кажа, че ти си я прави. Така, с баница. Така знаеш. А пък дядо ти как ще се радва. Аз първо на него ще се похвалиш. Така. Айде и последното парче. И сме готови. И ние с гевречетата сме готови. Байчета. Браво. Амнише с кола са ми е. Мармале, не се тревожи. Сутринта сме са протвили. Тревожих се. Поред това, което съм срещнала в архивите в читалището, на трапезата присъства и баница в Дивдядо, въпреки че не е характерно ястие по другите места. Къпаната баница се прави с кори, които се разточват на тънко, пекат се на сач и после се къпят във вода. И така изкъпани, препечените кори изкъпани във вода, те омекват и така се приготвя баницата. Тоест по-лесни са за обработка и съответно става много по-вкусна. Колко стара е тази технология? Вероятно не повече от 100 години. Със сигурност. Деца, я върти донесете малко слама тук под суфрата да сложим, че да снасят кокошките. И малко пясък донесете. Така. И сега всичкото да сложите на масата. Да идете в мазата, да вземете от царската трошия. Ориките са там на куприята. И там са и
плодовете и всичкото. Айде, Радя. Знаеш. Така. А моите давайте вече храната. Давайте и питата, и всичкото, и баницата. Дай напред. Айде. Ох, аз да седна. Гледай, мани, каква питка се направи. Тя станала за чудо и крайка. Кошара ли тук, деца? Я виж те. Така е. Ау, дай боба. Дедо, ама много хубава баница си направила. Айде, сърдечките. О, деца ще има да ядете. А сега, деца, Данки, Манчо, Петър, Дорисети и Тамяна, да сложим всичкото да е да надем дядови, като еди и бащи. Бързо, бързо, бързо. Дайте, деца, дайте. И винцето, Мари, че ще бъдат примръзнали мъжети, да пинат да се сгреят. Дай на баба да го сложим тук. Ще да преведи после, като дойдат. Ей, тук. Дай, Ванчо. Дивдядовската носия или традиционното облекло спада към носиите от Шуменска област. Ризата е от бяло платно, полата е от бяла или кафява вълна, полите са, пристилките са такани, обикновено цветни. Тъй като Дивдядово е много близо до град Шумен, градският живот малко или много се отразява в облеклото и малко по-късно това го виждаме в бродерията в края на фустите и таканата престилка се сменя с купринена, отново с бродерия. На празника на селището Илинден облеклото вече е малко по-различно, тъй като там става изглядата и краденето на момите. Задължително момите трябва да бъдат с пендари, облечени с такали дрехи, но не най-новите. Обути са с чехли или обувки с каишка. Когато музиката засвири, заиграват хората, горката, баба или трите крака. Младежите се наговарят коя мома да откранат и след като това се извърши, се казва как ще кажем на майка и чии пендарите е отидола. Знак на задоволство, момчетата изиграват традиционния дивдядовски кючек, който в размер 9-8 и близо до варненската девятка. Много добре са застъпени сватбените обичаи в Дивдядово. Това са китенки, понеделник след сватба, сляпата неделя. Един характерен обичай в Дивдядово, това е обичаят сляпа неделя, който е по-нетрадиционен. В него по един нетрадиционен начин фактически се описва задумяването на момите и ергените. Специални жени, наречени пазар башийки, събират вече така остарелите моми и ергени, които не са се задумили до този момент и ги задумяват. Значи, обичаят няма аналог в други селища на страната. Както казах, той е хумористичен и в него с завързани очи момците хващат момите и която мома им се падне, за нея трябва да се оженят. Този обичай е донесъл множество награди на групата за автентичен фолклор Изворна, множество златни медали, златни плакети на съборите в Рожен и Копривщица. А нашата група, която го изпълнява, това е група за автентичен фолклор Изворна. Тя е създадена преди повече от 40 години по инициатива на Райна Димова, някогашен секретар на читалището ни. Група ентусиазирани жени прегръщат нейната идея да разучават и да съхраняват дивдядовските традиции. Първоначално започват с песенния фолклор, разучават трудови, лазарски, митични, любовни, семейни песни, които постепенно като репертуар се увеличават, събират песни от по-възрастни жени, събират и нови членове от квартала, които също така допринасят за и обогатяват групата ни. И по този начин се запазва фолклорът в Дивдядово. При нас има и преемственост, защото ние имаме и детска фолклорна група Изворче, която достойно приема традициите от група Изворна, изпълнява техни песни, дори съвместно сме участвали двете групи заедно и така. Автентичните коледни песни по същия начин, те са
още от тогава, от времето на Райна Димова, от преди 40 години. Ние винаги така, когато наближава Коледа, си ги припомняме, припяваме си ги. Те са много характерни за Дивдя Двор, автентични са си наши, никъде другаде не сме ги чували, няма подобни песни. Те са за Свети Петър и Димитър, за раждането на Христа, за Богородица и мъките й. Голяма фортуна. Ей, къде останаха тия с мъже? Добър вечер! Добър вечер, татко! Нагласихте ли всичко, булки? Всичко и готово, тате, всичко. Един вятър се изведе сега. Къде са Весел и Стоянчо? Ей, тате, ти отидоха горе на село бъдника да отсекат и замръкнаха. Мъжка работа. Хубава работа. Те много знае, че трябва днеска на време да се седне на суфрата, че по-рано да ни озрее житото, бе. Ей, значи... Тате, сега ще дойдат, сега ние тук се наредим. Добра вечер! Добър вечер! Тате, аз малко съм кабатлия. Карах Стоянджа да отидем на целото отсечен бъдника, носим го. Дано да е хараглия и дерекет. Дано, хубаво. Хубаво и тук, давай. Таман ще има за цяло. Липотни вечер. Айде, сядайте. Айде, съм начин, че се изсядайте. Айде. Сядайте. Айде, сядайте. Замръкнах ти, бе. Голям студ на банка, едятър. Аз Таман разправях, че трябва днескашния ден на време да се сяда на суфрата. Защото тъй му и реда. Да пораснат и рано житата. Какво е характерно за бъдни вечер тук в Дивдяново? Каквото е характерно за всички краища в България, това да се събере семейството около трапезата, да се наредят ритуалните ястия, 7, 9 или 12 броя, постни, разбира се, които са умело приготвени от жените в семейството, а съответно мъжете да са се погрижили пък да набавят бъдника в къщата. Това е едно дебело дърво или пън. Има традиция в различните краища комина през деня да е почистван с специално набавена за целта метла. И вече, когато се вкарва това дърво, което младите мъже отиват да набавят, някъде е съпроводено с наричания, с благославения. При нас е характерно то да бъде доставено в дома, но задължително трябва цяла нощ да гори, защото по това се гадае дали ще е плодородна и берекетлия годината. И колкото повече искри хвърчат от това дърво, толкова повече добитък ще има в къщата, в която се отглежда. Ай, мале, наричай пък ти сега. Така, за здравие, за берекет, за много добитък от двора. Слушайте, ма хубаво сега. Тъй както съм е дигнал тая пита, толкова с голямо да порасне житото. Да имаме берекет в нашата къща. Дай Боже, тате. Сега, първото парче да го сложим на Богородицата. Е там горе. Тя да ни благослови с много здраве и да нямаме кахари през годината. Да чуем молитвите ни. Адано. Сега, ступайке, и на тебе едно парче. Най-голямото парче. Тя голяма. Ступайке, и на тебе да си гледате работата. И да всичките жени да са здрави и че връщи. Как нея. Така. Сега, тати, ти на кой ще? Слушай на Василя. Айде, Василя, заповядайте едно парче, тъй да си винаги здрав и да има берекет къщата ни. Той е след мене. И ти ще носиш тая пита, ще я чупиш. Справедливост трябва да има
и да уважаваш хората и те да те уважават. А, Стояне, заповядайте. А, да слушаш батка си, защото без батка си за никъде. А, и да сървят семейството ни тук с много дечица да имаме тази година. Дай на буля сега, тате, на буля. Айде, Радо, и на тебе. И на тебе, Ялино парче, да сте здрави и те работни и скопостни през годината. А сега, Недо, и на тебе. Благодаря, дядо. Благодаря. Ти да слушаш майка си, да се въртиш покрай нея и да се учиш, защото един ден искам да те хвалят сватовите. Дай Боже, дай Боже. Стани, дядо, дай. Али, чуца и на вас. По едно парченце. Айде и на Данка. Да се учите в школото, защото който не учи, няма да сполучи. Първото парче от хляба се поставя пред иконата на Богородица, защото Богородица е закрилник на семейството. Тя е наш пазител и по този начин стопаните искат да отдадат почит на своята закрилница. Естествено, като говорим за едно възрожденско и патриархално време, е логично стопанина да го разчупва на трапезата и да раздава парчетата според това какво място и положение заемаш в семейството. Първо ще уважи стопанката, която е до него и го подкрепя в усилните трудови дни. След това ще разчупи на синовете си, на снахите си с специални наричания, да бъдат чевръсти, да умеят да въртят семействата си, да се множат, за да може родем да бъде продължен във времето и най-накрая се дава на най-малките членове на семейството, на децата с пожелание да са здрави, да са щастливи и да радват всички в къщи. Ванчо, да каже молитва, да дед го е учил даскала Димитър. Айде! Отче наш, който си на небесата, да свети своето име, да дойде твоето царство, да дойде твоята воля, както на небето, така и на земята. И на същия хляб дай и днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на дължниците си. Амин. Амин. Дай нам Боже. Е, ви слухте и слама отдолу за кокошките. Сложиха, че да снасят и кокошките. Сега да се вземат по едно орехче, да видим кой какъв ще през година. Я да видя. Виж моя, я. Хубава. Не може ли да го считате? Дай да видим сега. То се вижда. И то се е хубав. Я да видим и той. Дай да видим и той. Я да видим и той. Хубави ядки. Все хубави. И здрави да сте през тая година. Айде. Ай Боже. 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 Тате, в тая нож, който кихне, му се ризва нещо. Ризвай. Е, ам да ризвам, ба. Сега? На Василче ще му сложим агънцето малкото и ще му кръстим на неговото име, бе. И на неговото име ще му кръстим. Ванчо. Ванчо. Ванчо, женятно. Грей, бе.